Къде тук? Какво? Какво? О, не, аз на какъв език съм? Аз съм на грешен език. Това е проблема. Имаше. Къде е Ш? Къде е Ш? Имаше. Едно. Къде е? О! Едно. Куче. Къде е Б? Беше добро момче. Ето, тук имаше едно куче. То беше добро момче. За кучето. Добре, сега. Ръчката не знам защо направих. Просто е така. Я направих. Нека да оставя нещата, да направя хляб и видеото да приключва, защото да. Взимаме другата пшеница и правиме хляб. Колкото можем хляб да направим, защото хляба е много полезен. Трябва да направим хляб. Имаме цари хляб. И този хляб е най-важен, защото този хляб по-важен от него няма и ще го ставя по средата с един тризъбец, да не е самотен. Така приключва моето творение. Направих нова къща, направих аквариум. Ако тези костенурки се махнат, можете да видите рибите. Мога да се топна в тях като на джакузи, а къщата на кучето, тази къщичка ще се почете по един начин. Тази къща на това горко куче, къде мога да направя капак. Не знам къде ще мога да направя капак. Капак. Искам капак. Трябва ми само един капак. Капак. Трябва ми един капак. По-важно от този капак няма. Искам да направя един капак за... Абе, аз знам как се прави. Не, трябва ми повече дърво. Не. Още дърво имаме ли? Трябва да приключа видеото. Трябва да приключа видеото, защото трябва да направя, разбира се, капак. Този капак, по-важен от него, няма да има. И няма и да има. Така, взимаме дърво, отиваме на крафтинг тейбъла, дойдохме и ще направя един капак. Капака е важно нещо за тази къщичка. Капак. Ето имаме капак. И ще го сложа. Защото къщичката вече не съществува. А от мене ще ви кажа само едно, а именно чао. Само казвам чао.